Разплаках тези дяволи, черните проклетите, жали ме какво ти причиних и на твоето сърце. Когато ти ме търсеше, телефона пак си спря, и когато ме сънуваше, аз легла на други спя. Защо така се получава? На мене, който най-държи, аз най-го наранява. Не ми е мястото в ада да горя, за да аз не съм достатъчно добра. Ще бъдеш отмъстен, когато влюбя се в някой като мен. Не ми е мястото в ада да горя, за да аз не съм достатъчно добра. Ще бъдеш отмъстен, когато влюбя се в някой като мен. Да не видя ден. Разплаках тези дяволи, черните проклетите, жали ме какво ти причиних и на твоето сърце. Очите ти ме гледаше, говореше ми истини, а на мене ми харесваше да те мъча с лъжи. Защо така се получава? На мене, който най-държи, аз най-го наранява. Не ми е мястото в ада да горя, за да аз не съм достатъчно добра. Ще бъдеш отмъстен,